Цар Симеон Велики, златното име, което носим в сърцата си. Управлявал България от 810 до 927 година. Той не е просто владетел, а стратегически гений и културен покровител. След княз Владимир Расате, Симеон се провъзгласява за цар през 913 и превръща България в империя, разширявайки границите си до Черно, Бяло и Адриатическо море. Победата при река Ахеой през 917 година е само един от многото му триумфи над Византия. През 924 година присъединява Сръбското княжество, а последните години от царуването му са белязани от война с хърватите. Но Симеон не е само военен лидер. Той е основоположник на златния век на българската култура, период на безпрецедентен книжовен разцвет, който оформя нашата идентичност. Умира на 27 май 927 година, но наследството му остава живо. Симеон е не само цар, а символ на българската сила и независимост.